Иван Мандаловски след двубоя с ЦСКА, първо мнението си за мача, чу? Много тежен мач беше, ние си очакваме все пак ЦСКА е един от грановете България. Но направихме така, както говорихме преди мача, изпълнихме тактическите указания на треньора и знаехме как ще играе ЦСКА и мисля, че каквото очакваме, това и стана и победихме. Тежък матч и се радвам, че победихме след лошите резултати напоследък. Да, и 30 години, разбира се. Да. Кое бе решаващо? Мисля, че желахме повече победата, така и малко променихме начина на игра днес. И мисля, че това си показа, че било правилно. Okay.